Добре, продължаваме смело напред с анималистичен, сюрреалистичен вуду перформанс на Ира Стоянова. Тя ще каже няколко думи в началото. Това е нейното първо участие. И то е всъщност тройно първо участие, защото утре ще видим нейно видео. И изложба с снимки. Така че има много изкуства при тебе. Кажи няколко думи за това, откъде идва тази мултидименсионална насоченост на това, което правиш. Здравейте, аз съм Ира Стоянова, родена съм от Казахстан. Занимавам с експериментални изкуства. Тук такива картинки, снимки, арт-инсталации, също с експериментален танц. И музика обичам да свиря. И какво всъщност се получава тук? Експериментален танц, това е такъв, който е основан на експеримент. Когато даваш себе си някакъв образ, нещо и гледаш какво излиза от това. И този перформанс се казвал, се го наричал Три Octopus Insect. Дърво от това. Тоест аз зададох себе си такива образи като дърво. Всъщност, когато взимам някакъв образ, го пускам в себе си. И всъщност този образ започва да играе. Тоест, не аз да танцувам, а усещам какво образ казвам и изведнъж излязат такива движения, което аз не би да мислила сама. По този начин сега ще давам на себе си образи и ще видя какво ще стане. Това ще бъде такъв импровизационен танц. Защо използвам такива неща? Защото намирам ги интересни, като визия, как светлина се почувства през полиетилен. Такива стереоподи, а също така какъв звук издавам този. И пред това всичко ще бъде пуснато видео, в което ще се танцувам пак по тези образи. И този видео още и с обработени ефекти, които подсилват този образ. И на него наложена музика, която аз свирих пак с този образ. И всъщност се получава такъв микс от всичко. Сега правя такова цялостно представление и не знам за какво ще се получи и да е интересно. И нека да започнем. Супер. Да загасим това. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ще пробваме да се свържем. Същам се с Вероника.